Здравейте! Както виждате, повечето шортове аз ги снимам, но понеже Васко е много добър оператор и той го снима постоянно, но имам две неща да кажа за плаката. Първо, ето вече може да видите истина, но може би някои от вас вече са запознали с това нещо, че много съжаляваме, но има правописни грешки. Абонирай се, тук трябва да абонирай се и тук Kids News, тук трябва да има едно S. Но тук иначе е правилно. Това смени. Kids News. Тук отпред има маймун с кола, за тези, които не намират канала. Но мисля, че ще го намерят. И другото, което е. Вече може даже да ви покажем. Ето, снимай. В парк Гео Милев вече има налични такива плакати. Ето там също има някой плакат. Трябва да направите малко едно 360 да го обиколите да го видите. Но ето тук на това дърво вече може да. Да, и не знам Васко дали ви е казал, но вече имаме нов участник. Скоро ще започне и той да види в видеята. Така че, да. Това е. Това, което искам да кажа. Просто ние сме една група деца, приятели, които искаме да ви покажем, че света е едно много хубаво място и всички трябва да си помагаме взаимно. Така че, Kids News е за това. Много благодаря за подкрепата. Довиждане.